Така. Следващата лекция ще ви бъде представена от Леон, който най-вероятно голяма част от вас вече познават много добре. Той е голям радетел за много open source проекти, особено свързани с вграждането на Linux в автомобилната индустрия, както и в embedded устройства. Той сега ще ви говори именно за проблемите и решенията на това как да си апдейтнеме софтуера, след като сме качили такава дистрибуция на едно устройство, което по принцип не е задължително да е качено или към интернет по принцип, или към бърза мрежа. И така, вашите аплодисменти за Леон. Здравейте, благодаря ви много, че дойдохте. Както вече ме представих, аз се казвам Леон. Работя за фирма, която извършва консултантска дейност в областта на open source за вградени устройства. Тя се казва Consulco Group. И като част от работата ми в тази фирма се сблъсках с предизвикателствата пред обновяването на софтуера на вградени системи. Има доста такива презентации на английски език, но реших да направя нещо на български. И първото предизвикателство беше как да измисля заглавие. Тук трябва да благодаря специално на хората, които посещават IRC канала на InitLab, които ми помогнаха да направим това заглавие, което е безжично обновяване на софтуера на устройства за вграждане с Linux. Ключовата дума е Linux, тъй като ще говорим за Linux, за обновяване на Linux дистрибуции. Съдържанието се разделя в три основни теми. Първо, въведение в проблемите пред градените устройства и това как при тях се прави Software Over the Air Updates. Всъщност това е заглавието, ако трябваше да бъде на английски. Надявам се, че превода не ви оставил с погрешни впечатления. Днес ще говорим за обновяване на софтуера по въздуха на вградени Linux системи. Ще разгледаме какви са съществуващите стратегии. Има няколко стратегии, всяка от тях има известни плюсове, има и някои минуси, за да може да се прецени в зависимост от различните ситуации, коя от тях да се използва. Добрите новини са, че в последните години се появиха много голям брой open source решения, които имплементират тези стратегии за обновяване на Embedded Linux устройства. И ще направим, ще се разходим през съществуващите решения, тези, за които аз знам, някои от тях ги използвам, други от тях не съм използвал, но съм проучил, за да мога да видя как те правят тези обновления. В края на презентацията ще има време за заключение. Вие ще може да ми задавате неудобни въпроси. Аз може и да успея да дам някой отговор. Колко от вас се занимават с устройства за вграждане, с Linux? Било то професионално или като хоби? Добре, виждам, че горе-долу половината от присъстващите се занимавате. Както знаете, Linux може би единствено на десктоп компютрите не е доминантен. Почти навсякъде другаде около нас, във всякакви сфери, Linux се използва, има Linux устройства и мнозинството от устройствата са с Linux операционна система. Като започнем от превозни средства, говорейки за модерните напоследък електрически велосипеди, минем през автомобили, стигнем до кораби, самолети, дори сателити. Разбира се, в нашия дом можем да намерим телевизори, телефони, като по телевизори имам предвид, например, телевизорите на Samsung, които са с Tizen, която е Linux базирана дистрибуция. За телефоните тук очевидно най-добрият пример е Android, тъй като е с Linux kernel. Електронните четци, като Kindle или Kobo, също са с Linux дистрибуция, на тях върви Linux. Wi-Fi рутерите, set-top боксовете, на всичко това можете да намерите различни Linux дистрибуции. Бялата техника, напоследък също се появяват различни модели, хладилници или друга скъпа бяла техника, която е с нови умни възможности, зад които седи софтуер, вървящ на Linux. Разбира се, има индустриални машини и роботи, които помагат в индустрията за автоматизация и за сглобяване на различни сложни други машини и също се задвижват от Linux. Тук е единственото място в презентацията, където използвам терминът Internet of Things. Самата презентация
Смятах, че ще бъде advanced technical. Честно казвам, сега като си погледнах слайдовете, по-скоро е technical, тъй като ще заченем доста теми, но няма да влезем твърде надълбоко в нито една от тях. Internet of Things, според мен, е по-скоро маркетинг термин, зад който не се крие някаква точно определение и затова си позволих тук само на това място да сложа Internet of Things. Нататък ще говорим за Embedded Linux. Как изглежда Embedded Linux? Най-общо, това е една доста абстрактна диаграма. На най-ниско ниво имаме хардуер, той е задължителен, когато говорим за вградени устройства. Веднага след хардуера следва бутлоудера, който зарежда Linux кърнела, девайс три, драйверите, има инициализираща система, която може да бъде SystemD, която напоследък влиза в почти всички GNU Linux дистрибуции, за добро или лошо. Знам, че някои харесват, други не харесват. Това не е тема на нашия разговор. Разбира се, SystemD е още там. Системни библиотеки, демони. Някои от градените устройства разполагат с графичен интерфейс, други не, в зависимост от типа на приложение, има и така наречените headless градени устройства. Защо е важно да обновяваме софтуера? Колко от вас редовно си обновяват софтуера на компютъра? Супер, браво! И аз така, наскоро обнових към, аз съм Ubuntu потребител, наскоро обнових към Ubuntu 17.10, което дойде с Wayland по подразбиране, GNOME 3, следствие на което не мога да правя скриншоти. Затова в презентацията няма много скриншоти и няма много картинки. Едно от първите неща, които научих като практически хумористичен съвет, когато започнах работа като програмист преди близкото минало, преди 10-12 години, беше, че едно нещо, ако работи, не го пипай. На практиката показа, че много рядко нещата работят, особено в продължително време. Затова обновяването е важно. Независимо дали говорим за вградена система или каквато и да е друга софтуерна система, за да може да се поддържа добро ниво на сигурност, за да бъдат оправени периодично бъгове, за да бъдат добавени нови функционалности или променени съществуващи, е необходимо да се обновява софтуера. Какви са изискванията при обновяване на софтуера, когато говорим за вградени системи с Linux? Всъщност, тези изисквания се препокриват и с изискванията, ако системата е вградено устройство с микроконтролер, дори на него да не върви Linux. Важно е, ако поради някаква причина апдейтът не бъде успешно инсталиран или се прекъсне захранването или падне интернет връзката, да може устройството да продължи да работи, да не бъде брикнато и да може да бъде върнато към предишно работещо състояние. Когато говорим за вградени устройства, трябва да имаме предвид, че част от тези устройства могат да се движат, както са автомобилите. И когато се движат, може да очакваме, че този апдейт ще се осъществява през интернет връзка, да кажем през 3G или 4G модем. Колкото по-малки са данните, толкова по-добре, защото по-малките данни означават по-малки разходи за пренос на данни. Второто минимизиране идва от обема. Ще видите, има различни стратегии, в някои от които е необходима допълнителна памет, за да може да бъде инсталиран апдейт, обновлението. Това в света на вградените устройства означава, че трябва да бъде закупена такава допълнителна памет, което означава пари. Така че колкото по-малък обем се използва при обновяването, толкова по-добре от финансова гледна точка, тъй като говорейки за вградени устройства е възможно да има милиони устройства и когато спестите дори $1 от това, че има по-малко памет от тях, това прави съществена разлика за фирмата производител на хардуера. Винаги говорим за сигурност и е важно апдейтите да стават сигурни, така че сме сигурни, че това, което се качва на устройството е наистина идващо от правилният източник. Темата за Software Over the Air е доста популярна в последните години. Няма да крия, че това, което тук разказвам, е до голяма степен вдъхновено от презентации, на които аз съм присъствал. Направих си труда да направя леко проучване в три от конференциите, които за мен представляват интереси, в които се дискутират вградени устройства. Колко такива презентации има в последно време? Трите са FOSDEM, която е най-голямата европейска конференция, пък може би и световен план за open source software.
В Оздам има специална стая, която е посветена само на градени устройства. Можете да видите как предните две години нямаше такива презентации, тази имаше две. По-интересно е на Embedded Linux Conference, това е конференция, която се организира от Linux Foundation. Има две издания, едното е в Штатите, това, което е тази червена линия, другата жълта линия е европейското издание, като миналата година имаше 8 презентации, които бяха посветени на over-the-air updates и различни технологии и стратегии за неговото реализиране. Надявам се, че моята презентация ще ви даде насоки, за да може след това да се задълбочите в различните неща, които ще обсъдим и да разгледате допълнителна информация. В заключителния слайд има няколко линка. Така, колко от вас са правили софтуерни апдейти на вградени устройства? Окей. Сега трябва да кажем, че обновяването на Linux не е нещо ново като тема. То съществува от първите Linux дистрибуции за десктоп. Всеки иска да обновява софтуера си. Обновяването на вградени системи също не е толкова ново като тема. Хората го правят още от преди 20 години. Това, което тук е ново, че се появиха много open source системи, които са разпределени най-общо в три основни стратегии, които са тези долни три. Все пак аз съм сложил 4 от тях. Първата е традиционни методи за обновяване с пакети. Това са добре познатите ви системи за обновяване, които са много често срещани сред десктоп Linux дистрибуциите. Другите са обновяване чрез цялостна подмяна, което означава, че имате един имидж, който сваля нов имидж и след това бутлодера пуска този свален и инсталиран имидж. Третия вариант е обновяване чрез частична подмяна. Това тук вече е по-интересно, тъй като ще говорим за бинарно сравнение на файловата система и сваляне само на малки части на поредица от апдейти, които представляват разликите в състоянието между файловите системи. И последният вариант, който ще разгледаме в края на презентацията и с конкретни примери за такива системи, е модерната тема за контейнери, които могат да се използват и в градени устройства, именно за по-лесно обновяване и слагане на нови версии на софтуера. Така, традиционни методи с пакети. Сигурен съм, че всеки от вас ги е ползвал и сте добре запознати с тях. Става дума пакети като Debian за Debian и за Ubuntu, RPM, пакетни менеджери като Yum, apt-get, Zipper и така нататък. Те определено са удобни за употреба в десктоп. Всички ние сме свикнали с тях. Сигурен съм, че щом сте в тази зала, сте Linux потребители. Но, за съжаление, за вградени устройства те не са особено надежни, тъй като те не са атомарни. В повечето случаи, когато имате множество вградени устройства, не е потребителя този, който решава какъв софтуер точно да му сложи, а по-скоро се очаква от разработчиците и хората, които поддържат тези вградени устройства, да доставят апдейти за цялата флотилия от такива устройства. И е важно как това ще става и как ще бъде управлявано. Затова трите метода, които към днешния момент се срещат най-често, започват с стратегия AB. Това е стратегия, при която имаме bootloader, ако се сещате от предната абстрактна диаграма на това как е изградена Linux дистрибуцията, bootloader е първото нещо над хардуера, което зарежда останалата част от операционната система. Та в случая bootloader първоначално стартира един partition, който тук схематично съм означил с A. Всъщност и затова се казва стратегия AB. Този partition има грижата по един или друг начин да разбере, че има апдейт, да свали този апдейт и да го инсталира на друг partition, който е същия по големина, partition B. След като бъде свалено и инсталирано това обновление, bootloader-ът, т.е. от partition A се рестартира системата и bootloader-ът има грижата да бъде стартирано обновлението от втория partition. Разбира се, ако не сработи, поради една или друга причина обновлението е имало някакъв проблем, то bootloader-ът трябва да е този, който да върне в предишното състояние, а именно A. Това е най-простият начин за правене на софтуерни апдейти по въздуха. То всъщност дали е по въздуха или по кабел,
Няма съществена разлика. В темата съм добавил, че е безжично, тъй като това дава известни осложнения и трябва да имаме предвид, че трябва да сме с по-малък обем. Един от недостатъците на стратегията А и Б е именно големия обем на предаваната по въздуха информация. На практика се употребява двойно повече памет, тъй като имате А и Б, който е с абсолютно същите размери като А. Необходимо е рестартиране на устройството, защото бутлодерът е този, който превключва между двата партишена. Предимството е това, което споменах още докато говорих предния слайд. Може много лесно при проблем от Б, ако той не бъде успешно зареден, бутлодерът да върне към А. Трябва да уточня, че диаграмката, която виждате тук, е изключително абстрактна и на доста високо ниво. Ако погледнем в детайлите, нещата имат доста тънкости. Успяхте ли да схванете принципа на стратегията А и Б? Някакви въпроси до тук? Окей. Okay. Сега продължаваме с нещо по-интересно, което е бинарното сравнение. То безспорно е по-сложно, но пък дава по-добри резултати. Идеята, предполагам, че всеки от вас най-добре може да разбере, ако направим сравнение от паралела с Git. Така както Git се грижи за файловете, в които ние пишем код и прави сравнение между тях, има системи, които правят бинарно сравнение, делта между файловете системи на между версиите на файловата система на вграденото устройство и тази делта се инсталира като апдейт. Удобното тук е, че говорим за атомарни апдейти, които са инкрементиращи, т.е. последователно се инсталират един върху друг. Такива решения се прилагат успешно за сървъри и всъщност ще видите как един от проектите, които ще коментираме в малко повече детайли, е създаден първо за десктоп и сървърни дистрибуции и след това беше приложен и за вградени устройства. Предимствата са малък обем на данните, които се предават по въздуха и достигат до устройството, употребата на малко памет, тъй като не е необходимо да имаме дублиране на паметта. Недостатъка е какво става, ако има неуспешно обновяване. Разбира се, има стратегии за това, но трябва да имаме предвид, че в този случай имаме една файлова система, без да имаме нейно копие. Възможно е в дадени ситуации да бъде реализирана и комбинация между стратегия с бинарно сравнение и стратегия А-Б. И третата интересна стратегия, която се прилага в днешно време при обновление на Linux градени устройства, са контейнерите. Честно казвам, аз от контейнери почти нищо не разбирам, но тук принципът е относително прост. Имате една базова операционна система, която върви на вграденото устройство и върху тази базова операционна система вървят контейнери. Може да се извърши обновяване чрез подмяна на контейнер. По този начин вие не обновявате цялата система, тъй като базовата операционна система, върху която върви контейнер, остава една и съща или трябва да има отделна стратегия за нейното обновяване, но за сметка на това обновявате това, което върви като приложение в контейнерите. Разбира се, аналогията с сървърите е очевидна, защото контейнерите най-вече се използват там. Предимствата на контейнерите е това, че много лесно и бързо може да се разполага код, да се тества код. Цикъла за програмиста доста се скъсява с употребата на контейнери. Отново имаме това предимство, което казах и при предния вариант, че има малък обем на предаваната по въздух информация. Недостатъците е, че имаме базова операционна система и ако трябва да обновим нещо при нея, процедурата се усложнява. Или в някои решения дори може да се окаже невъзможно. По въздуха. Сега започваме да разглеждаме едно по едно различни решения, които реализират тези три стратегии, които обсъдихме. Първото от тях е Mender.io. Чували ли сте за него? Добре. Ще се опитам накратко да ви разкажа за него, както и за още няколко такива системи. Mender.io е open source решение. Всички решения, които тук ще изброим от гледна точка на това, което се инсталира на вградените устройства, са open source. Това е важно да се подчертая. Затова ще видите за тях различните лицензии, които имат. Mender работят с Apache лиценз версия 2.0. Кодът им е в GitHub. Имат много добра документация. Компанията Mender е наскоро регистрирана, но те пък имат опит с предния им проект, който е софтуер за
обновяване на конфигурациите на различни вградени устройства. Интересното е, че кода е написан на Go. Знам, че по време на OpenFest ще има презентация за Go, т.е. те използват нови технологии, интересни технологии и поддържат първата стратегия, която разгледахме с A и B, с два партишена. Единия партишен сваля информация на другия партишен и bootloader-а се грижи за неговото стартиране. Важен фактор при анализа на системите, които ще покажа, е и това колко хора се занимават и кои хора се занимават с това, къде имаме комюнити, къде има компании. В случая Mender.io стартираха, мисля, че преди по-малко от 2 години, имат над 15 разработчика, които са предимно работещи за тази стартъп компания, която е, има офиси в Сан-Франциско и в Осло. Поддържаните референтни платформи са BeagleBone и Qemu, това е виртуална машина, която може да пуснете на вашия десктоп. Raspberry Pi, доколкото знам, поддържат като community support. Тоест, поддръжката на Mender върху Raspberry Pi е направено не от хората, които разработват Mender, а от хора от комьюнитито, които са... Да. Извинявам се, не мога да чуя. Може ли микрофон? Това, което искам да кажа, е, че Mender по принцип предоставят готови имиджи за BeagleBone и Qemu, с които може да се тества проекта. И последните тенденции при тях са да предоставят такива готови имиджи и за Raspberry Pi, така че да мога да оцените платформата, да прецените дали това е вашето решение, да видите как работи. Да, разбирам. Окей, благодаря за информацията. Аз, колкото знам, Raspberry Pi се поддържа на community принципи от хора, които се интересуват от Mender. Радвам се да разбера, че има и такива имиджи, които те доставят директно. Но важното е да кажем, че идеята на тези платформи не е просто те да дадат имидж, който да тестваме. Идеята тук е да можем да билднем наша Linux дистрибуция, в която да се вгради дали Mender, дали някои от другите системи, тъй като всеки един от проектите за вградени устройства има различни специфични изисквания. Именно за това е едно от предимствата на Mender, че той е съвместим с Yocto Project и Open Embedded, което е система за билдване на GNU Linux дистрибуции, които са специфични за вградените устройства, които се внедряват в дадена индустрия. Слоят, който те имат за Yocto и Open Embedded, се нарича MetaMender. До тук Mender поддържа единствено bootloader-а U-Boot. Поради спецификата на стратегията за апдейти с A и B с два партишена, както видяхте на предните слайдове, bootloader има много важна роля. И именно за това едно от ограниченията при използването на различните системи е с какъв bootloader те са съвместими. И понякога, когато се взима решение коя от тези системи да се използва, ако човека или фирмата няма достатъчно ресурс да портва това решение за друг bootloader, се взима и решението с възоснова на това какъв bootloader вече работи на дадената платка. Всъщност тук забравих да обясня диаграмката. Mender имат много добра документация. Това е диаграма, която показва workflow-а, как се ползват по принцип тези системи. Тя е валидна за Mender, но и за други платформи. След като разработчика направи своя билд, тества го и е сигурен, че работи, той качва този билд в сървър облака, който има грижата да предостави всички тези апдейти до устройствата, за които той е предназначен. Следващата платформа за извършване на обновявания на софтуера на вградени системи се казва SW Update, не съм сигурен точно как се произнася. Отново поддържа стратегията A и B за обновяване, аналогично на Mender. Също така, плюсът тук е, че има възможност за локално обновяване от външна физическа медия, като например USB стик, който може да бъде сложен в устройството и устройството по този начин да извърши своето обновление. Автор е Стефано Бабич от немската компания Denx. Има голям брой разработчици, кодът е в GitHub, написан е на C, лиценза е GPL версия 2. Хубавото тук е, че има интеграция както за Yocto и Open Embedded, така и за BuildRoot. Съвместиме не само с U-Boot, а също така и с Group, като bootloader-и. От гледна точка на сигурността е важно да споменем, че поддържа подписване на имиджите, които се инсталират и свалят, както и пренос на данни през HTTPS. Това, което ми направи впечатление е, че могат да се пишат и плъгини на
езика Луа. Имат добра документация, която може да намерите на този уебсайт. Така, продължаваме с следващата система. RAUK. Аз научих за нея относително наскоро. Имаше презентация на FOSDEM за тази система. Тя поддържа както пълна промяна на имиджа чрез AB стратегия, така и инсталация на обновление чрез Delta, която се съдържа в TAR архив. Ползва SquashFS като файлов формат за обновленията, като по този начин се осигурява добра компресия, което пък резултира като в по-малък, като по-малък обем на данните, и, които се пренасят по мрежата, и съответно обем на апдейтите, които биват свалени на вградените устройства. Задължително е всяко обновление да е подписано, това е от мерки за сигурност, и използват терминологията, че всяко нещо, което подлежи на апдейт вътре в Linux дистрибуцията, се нарича SWOT. Едно от най-хубавите неща на RAUK е съвместимостта му с различни bootloadери. Той работи с U-Boot, Bearbox, Group, както и различни билд системи с Yocto проекта, Open Embedded чрез леера MetaRAUK, с BuildRoot, PTX-Dist. Написана е на C, кодът също е в GitHub, както и при предните системи, които разгледахме. Лицензът е LGPL версия 2. Разработва се от компанията Pangotronics, има близо 20 разработчика. Това тук е снимка на едно от техните демота, на които се виждат няколко Raspberry Pi, които работят заедно и получават различни обновления. Ако искате да се запознаете повече с тази система, може да посетите техния сайт. В края на презентацията има и допълнителни линкове. Software Update. Това е Software UPD. Това е инкрементиращи се атомични обновления. И тук вече навлизаме в... С RAUK всъщност беше прехода, когато започваме да навлизаме в системи, които използват бинарни делти на сравнение между файловите системи, за да могат да направят апдейт. Голямото предимство на тази система е, че не е необходим рестарт след обновяване. Това е проект, който произлиза от Clear Linux. Предоставя клиент, който се инсталира на вграденото устройство, и сървър, който менажира апдейтите, така че тези апдейти да могат да бъдат доставени на устройствата и да може да бъде проверявано кое устройство с каква версия, какво още трябва да бъде свалено. Всичко е в GitHub. Това са линковете. Лесно може да ги намерите и на двете приложения. И двете са написани на C. Лиценза на проекта е GPL версия 2. Има добра интеграция с Yocto Project и Open Embedded чрез ето този слой. Използва се от Clear Linux и AustroS. Някой от вас ползва ли тези две системи? Clear Linux или AustroS? Окей, виждам, че никой не ги ползва. Аз също само съм ги пробвал, не ги ползвам. Но това са системи, които се разработват от Intel. И всъщност софтуер SWUPD е софтуер, който е open source, но се разработва най-вече от служители на Intel. Сега, достигаме до системи, с които аз съм използвам почти ежедневно. OS3 и LibOS3. Рекламата на OS3, ако попаднете на сайта им, който наскоро беше всъщност преименуван на LibOS3, е, че това е гид за файлове системи. Чували ли сте го? Познато ли вие? Ползвате ли го OS3? Добре, няколко човека, супер. Идеята е тук, че се правят инкрементиращи се атомични обновления. Всяко обновление представлява бинарна делта, която е сравнение между състоянията на файловата си система. Разбира се, за да може да работи дадена Linux дистрибуция с OS3, е необходимо да бъдат извършени стъпки, така че файловата система да бъде подредена по начин, по който OS3 да може да работи. По време на обновлението две директории остават непроменени, файловете в тях, var и etc. Работи върху всякакви Linux съвместими файлови системи. Имат добра документация, която може да видите тук. Няколко думи за проекта и за кода му. Той е отново проект, написан на C. Кодът се намира в GitHub от GPL версия 2 лиценз.
Както виждате, тук почти всички системи, които разгледахме, даже да не кажа всички, са в GitHub. Т.е. това се е наложило като стандарт, използват Git за version control система и GitHub заради GitHub pull request-ите, с които всички сме свикнали да работим. Има много голям брой разработчици, това е относително стара система в сравнение с по-голяма част от другите, над 70 разработчика. Съвместима е както с Group, така и с U-Boot. Има интеграция с Yocto и OpenEmbedded чрез своя Meta Updater. Всъщност и това е нещото, върху което аз работя и по този начин аз съм свързан с този проект и като цяло с обновлението на Linux дистрибуции. OS3 като проект се използва от много различни проекти и ако забележите тук, голяма част от тези проекти всъщност не става дума за вградени устройства. Това са системи, които се използват както GNOME. GNOME Continuous е проект, който прави Continuous Integration, т.е. дългосрочно тестване на функциите в GNOME, за да могат да бъдат ранно хващани бъгове. Project Atomic, Flatpak, Pulp Platform и Automotive Grade Linux също ползват OS3. Automotive Grade Linux използва OS3 чрез своя Meta Updater, който е внедрен в платформата. Също така, друг проект, който мисля, че от около година или малко повече от година използва OS3 или LibOS3, както е новото име на проекта, е Qt Over the Air. Така, ползвате ли Qt? Очаквах повече хора да го ползват. А запознате ли се с Qt? Знаете ли какво прави Qt? Това е фреймворк за разработване на софтуерни приложения, графични софтуерни приложения най-вече, който първоначално е написан на C++, но има много language binding, за да може да се използва и от други езици. А преди около 4-5 години създадаха и собствен език, който се казва QML, за да може да се правят по-лесно графични интерфейси. Qt е изключително популярен за вградени устройства. И именно за това, като част от инициативите, които те и софтуера, който те предлагат на различни хора и компании, разработващи софтуер за вградени устройства, те дават цялостни решения, които се наричат Qt Automotive Suite за автомобилната индустрия и Qt for Device Creation, което е за по-обща разработка на вградени устройства. Изискването за такъв род софтуерни стекове е вътре да има over-the-air updates. Индустрията го изисква. И именно за това Qt са направили проучване и на базата на това проучване са решили да използват именно OS3, за да могат да постигат безжично обновяване. Горе-долу по същото време, когато Qt са решили да заложат на OS3, за да могат да реализират своите апдейти, беше създаден и леерът, Yocto Open Embedded леерът, Meta Updater. Тук е важно да попитам, аз на много пъти споменах Yocto и Open Embedded преди може би 2 години с Радо Колев бяхме направили презентация пак на OpenFest, на която говорихме за Yocto и проекта, но запознате ли се с него? Знаете ли какво прави? Добре. Може би е редно всъщност да кажа какво е Yocto. Yocto е общ проект под чапката на Linux Foundation, който е взел Open Embedded като Open Embedded и Bitbake, с които инструменти да може човек да създаде собствена Linux дистрибуция, която Linux дистрибуция да отговаря на точните изисквания на устройствата, които той създава, когато говорим за вградени устройства, които са специализирани. Повечето от вградените устройства са много специализирани, имат много нишова употреба и именно за това е необходимо да създаваме GNU Linux дистрибуции, които да пасват точно на изискванията на тези устройства. Meta Updater като слой включва OS3 и Actualizer, след малко ще разберете какво е Actualizer, съвместиме с U-Boot като bootloader. Референтните платформи, на които работи, са две основни, QEMU и Raspberry Pi 3, но също така е съвместим и с хардуера, от който върви върху AGL, като там говорим за Renesas платки, генерация 2 и 3, Minoboard, на Texas Instruments, Vio платформата, IMX6 платформи като Sabre и Hummingboard. Сега, Actualizer е софтуер, който е написан на C++. Първоначално имаше версия, която беше написана на програмния език Rust, но за да може да бъде по-лесно поддържан и по-лесно да бъде портван на различни вградени устройства, беше пренаписан неотдавна на C++. Това е open source
клиент, който работи върху вграденото устройство и има грижата за това да се интегрира с OS3 и да сваля апдейтите, които идват от сървъра. Тъй като той е разработен според изискванията на автомобилната индустрия, съвместим с Genivi SOTA проекта и Uptain. Кодът е в GitHub под Open Source License Mozilla Public License 2.0. Разработва се основно от компанията ATS Advanced Telematic Systems, компанията, за която аз работя, има договорни отношения с нея и ние им помагаме в тяхната разработка. ATS Garage е софтуерът, който седи в клауда и той е умната система, която трябва да приеме един апдейт, когато програмистът е готов с него и да може и позволява създаване на кампании, за да могат този имидж да бъде дистрибутиран до различните вградени устройства. Почти сме накрая, малко ще побързам, тъй като не остава време. Подписани обновления, има възможност за групиране, за създаване на кампании, може да посетите ATS Garage, за да видите как работи. Там има добра документация, да видите как може да си билдите собствена Linux дистрибуция, примерно за Raspberry Pi, и да направите такъв апдейт през ATS Garage. Остават ни 8 минути. Ще се постарая в следващите 3-4 минути да направя овервю на системи, които са свързани с обновления на контейнери, за да остане малко време и на въпроси. Resin.io. Чували ли сте за тях? Resin.io е още една компания, която е заложила на open source. Тя решава проблемите за обновление на вградени устройства чрез употребата на контейнери. Направили са си собствена базова дистрибуция, която се нарича Resin.os. Тя е оптимизирана за изпълнение на Linux контейнери и най-вече Docker. Създаден е чрез Yocto проекта и Open Embedded, като трябва да кажем, че мейнтейнера на Yocto слоя Meta Raspberry Pi работи за Resin.ios и затова Raspberry Pi е тяхна водеща платформа. Тук интересното е, че публикуването и обновлението на кода става чрез workflow, който използва Git. Git чрез Git се пуска, се пушва кода към облака, от който пък се разпространява към устройствата, за които е предназначен апдейт. Малко техническа информация за Resin.io. Референтният хардуер е Raspberry Pi, BeagleBone, Intel Nuke. Кодът е в GitHub. Разбира се, ако имате някакъв друг специфичен хардуер, може да бъде портнати на него. Лиценза на Meta Resin и на Balena е Apache License 2.0, а пък Balena е система за управление на контейнери за вградени системи, която е написана отново на програмния език Go, както и в един от предните примери. Голяма част от тези решения се правят от стартъп компании, които използват нови технологии. Именно затова можем да видим езици като Rust или Go в имплементациите на решенията. Съвсем накратко, това е принципа, на който работи Resin. Той не е много по-различен от другите принципи. Тук е програмиста, който прави промени. Чрез Git той пушва промените в облака и облака има грижата тези промени да достигнат до различните устройства. Ако сте любители на контейнерите, има и други проекти, които могат да ви свършат работа за обновление чрез контейнери, Ubuntu Stapi и Project Atomic. Сега накрая няколко изводи, които са мои изводи. Имайте предвид, че нещата се променят динамично в open source софтуера за обновление на вградени устройства, тъй като виждате има много системи, не мога да кажа, че има някой от тях, която да е събрала критична маса на потребители да се наложива едва ли не като стандарт. Важно е да кажем, че всяко професионално разработено устройство за вграждане с Linux и интернет връзка се нуждае от обновление. Стандартните пакетни решения не дават особено добри резултати и не ви препоръчвам да ги използвате при системи за вграждане. Другите три основни стратегии за обновяване на такива устройства вършат работа, трябва да прецените какъв е вашия случай, какво точно прави вашето устройство, за да може да вземете най-добро решение какво да ползвате. Сега звучи доста нескромно, тъй като аз работя по тези проекти, но това го чух и от други хора, затова си позволих да го сложа като извод, че решението, имплементиращо OS3 върху вградени системи, в момента е едно от интересните решения, което може да се каже, че в определени показатели е една крачка напред пред останалите. Няколко линка, полезни връзки, които може да посетите. Аз съм тук и двата дни, ако
желаете някаква допълнителна информация, ще се радвам да се видим. Мога да ви дам още линкове. Както казах, темата в момента е гореща. Може да намерите доста ресурси. В интерес на истината, презентациите на английски, част от които тук са изброени, това е много малка част всъщност от презентациите, са по-изчерпателни, повечето от тях се фокусират и върху конкретен продукт и го разнищат в по-големи детайли. Така, остават ни 4 минути, ще се радвам да чуя вашите въпроси и благодаря за вниманието до тук. Добре, приемаме въпроси от публиката. Не се притеснявайте, може да ми задавате трудни въпроси, аз просто няма да ви отговоря. Здравейте, само да питам, когато говорим за контейнери в Embedded Systems, ако говорим за перформанс, нещо ще има ли проблем, ако пускам контейнери в Embedded Systems, по принцип? Да, това е един добър въпрос, на който не мога да дам добър. Защото ще се намесят прекъсвания, нетворкинг, две операционни системи, аре да не е две, ама една. Става дума за Linux контейнери, които се изпълняват върху Linux. Така, няма значение за какви контейнери. В края на краищата говорим за контейнери, все пак ми става интересно как въобще, за какъв перформанс ще говорим в този случай. Не мога да ви кажа точен отговор на това какъв е перформанса и за различните хардуерни системи, какъв е разумният брой контейнери, който да се използват. Като цяло в момента по-голямата част от тези градени устройства, нали, то говорим градени устройства с Linux, имат не толкова лош хардуер, така че да, въпросът ви е много релевантен. Съжалявам, че не мога да дам точен въпрос, но разумно е решението и тези системи, които работят с контейнери, са надежни. Все пак говорим за main function, който ще се изпълнява от контейнер, така ли, или аз не съм разбрал нещо? Тоест, главната функция на устройството ще се изпълнява в контейнера. Ако то ще изпълнява някаква функция или изобщо ще работи чрез контейнера, а другото ще е просто support OS. Да. Това разбира се, да, прав сте. Това зависи в голяма степен от решението на разработчика, но идеята е основната функция да бъде изпълнявана в контейнер, за да може да има една базова система, както в случая на Raisin IO, за които говорихме малко повече, се нарича Raisin OS, и върху тази базова система, базова дистрибуция, да работи Linux контейнер, в който да се изпълнява основната функция на устройството. Окей, благодаря. Благодаря ви и аз. Други въпроси? Още някой? Още някой да се престраши? Да. Искам да попитам, някои от тези системи работи ли с read-only root file система? Или всички изискват read-write, монтирана root file система? Бихте ли повторили въпроса? Дали някои от тези работи с... С read-only root file система? По-скоро не, тъй като идеята е, че root файловата система е това, което се обновява. И за да може да го обновим, нали, трябва да имаме достъп до него, за да го запишем. Сега, примерно при OS 3, само нали, ще успея да се върна на слайда, при OS 3, например, има директории, които остават непроменени по време на апдейта, има други директории, които се променят. И е важно, когато вие като програмист правите своето решение, да имате предвид, че разполагайки дадени файлове в определени директории, тези файлове могат да изчезнат по време на апдейт и затова вие трябва да се съобразите с това къде разполагате файла. Ако мога да отговоря и по този ъгъл на въпроса. Защото в Chrome OS, Android и Brillo е решен този въпрос. Апдейтите са атомарни, AB, и същевременно работят с read-only файлова система. Не съм запознат с тези проекти, не знам как в детайли реализират апдейта. Ако правят AB partition, то идеята е, че единия partition сваля данните в другите партишени. Сега, тази система с A и B, разбира се, това е много схематично и много абстрактно показано. Възможно е да имате много наброй партишени, част от тях да са read-only и те да не се обновяват, само други да се обновяват. Благодаря. И аз ви благодаря. Добре. И още веднъж аплодисменти за Леон. Благодаря много. Тъй като Леон говори за всякакви интересни теми, както например и смартификацията на телевизори и така нататък, така че за текущата тема
и всякакви други можете да го намерите до края на феста.